Здравейте, намираме се в Бояна, в един апартамент, който се подготвя за наем. Панорамен, с камина и прекрасна тераса. Това е кухненския бокс и трапезарията. Действаща камина, много тераси, планински гледки, както и към града. Кухня напълно оборудвана. Това е северната тераса с гледките към града, която е изцяло покрита. Тук ще има барбекю. А това е западната тераса, където залязва слънцето. Отново изцяло покрита, вече с градинска мебел и лежанки за красивата гледка. Апартаментът разполага с две спални и кабинет или три спални и две бани. От хола това е единствената преходна стая или кабинет. Ето го и антрето. Апартаментът е чисто нов, не използван още. Това е едната спалня. Удобни, чисто нови, двойни легла, гардероб. Срещу нея е банята с душ-кабина. Комплексът е газифициран и въпреки всичко има климатици навсякъде. И това е родителската спалня, родителска, защото има достъп до тази голяма баня с душ-кабина, туалетна и вана. Тук също имате красива гледка. Заповядайте да видите тези чудесни жилища на място в Бояна.